На 10 февруари се навършват 140 години от откриването на учредителното събрание в Търново. В работата му участват и депутати от Видинско. Сред тях видинският митрополит Антим I, Илия Цанов и други. Два дни по-късно, на 16 април, в сила влиза Търновската конституция, изработена и гласувана от учредителното събрание в Търново. На 17 април е проведено първото велико народно събрание и избирането на Александър I Батенберг за български княз. Отбелязали сме 75 годишнината от боевете при Връшка чука срещу хитлериски военни части и отбраната на Видин 1944 година. През тази година, на 12 октомври, се навършват и 135 години от формирането на 3-ти пехотен будински полк, вече не съществуващо формирование, но от този полк с тези героични битки, които е водил, има наследници, почти всяко семейство от Видинския край е дало участник в войните и смятаме, че тази годишнина трябва да се отбележи. Организации, учреждени и училища във Видинско също ще отбележат различни годишнини. Една от тях е 70-та годишнина на симфонията Видин. Основно училище Свети Климент Охридски ще празнува 100 годишен юбилей. 60 години отбелязва професионалната гимназия по туризъм Михалаки Георгиев. Българското историческо дружество във Видин пък навършва 55 години от своето създаване. Няколко спортни и туристически дружества имат годишнини. Навършват се 95 години от създаването на туристическо дружество Бонония Видин, 95 години от колоездачното дружество Стрела също във Видин, 125 години от основаването на ловно-рибарското дружество в града ни, 95 години се навършват и от създаването на физкултурно дружество в Кула, 85 години се навършват от учредяването на женско благотворително дружество в Белоградчик. През 2019 година се навършват и 110 години от първия брой на Видински общински вестник, създаден от общинската администрация с цел да информира населението за важни решения, събития. Вестникът излиза всяка събота и се разпространява безплатно. На 1 януари преди 145 години е излязъл първият в България земеделско-икономически вестник Стопан с издател Димитър Хранов, който тогава е бил учител във Видин. Вестникът е подготвен за печат в Видин. На 15 април преди 120 години във Видин излиза и първия брой на учителски професионален вестник, вестник на учителското дружество, с редактор и основател Димитър Благоев. Видин е и градът, където излиза първото медицинско списание в България «Медицинска беседа», редактирано от доктор Теодосий Витанов. На 11 март се навършват 280 години от рождението на епископ Софроний Врачански. На 14 декември се навършват 100 години от рождението на професор доктор инженер Виден Табаков, български и американски авиоинженер. На 9 март се навършват 95 години от рождението на Константин Илиев, бележит диригент, който има принос за нашия край като инициатор на кантатно-ораториалната музика в Видин през 80-те години на миналия век. Навършват се и 180 години от рождението на двамата братя-близнаци Ибрахим Ахмед Бегови, които са търговци от Видин и които завещават цялото си имущество за създаване на читалище, турско читалище във Видин Шевкат и за обучение на деца в средни, в висши училища. През тази година се навършват и 155 години от рождението на Димитър Цухлев, автор на историята на града Видин и неговата област. Трябва да отбележим и 140 годишнината от рождението на Димитър Попов, диригент, музикален педагог, родом от Видин, баща на известния български цигулар професор Саша Попов. 100 години се навършват и от рождението на професор Любен Туриков, лекар, ортопед, доктор на медицинските науки, родом от Брегово, с значителни приноси в развитието на
ортопедията в България. На 2 октомври, 85 години, ще навърши Нинко Груев, журналист, дългогодишен кореспондент на централни медии, родом от Видин.